Време за следващия клип. Нека първо видим какво се случи в последните мачове. Отборът на Турция победи Румъния с 1-0 след гол на Ферди Кадиогу. Следващия им съперник е Косово, които направиха зареждащия матч срещу Словакия и спечелиха с 4-3. Датчаните направиха сериозно впечатление с категорична победа с 4-0 над Северна Македония. С голове на Густав Исаксен, Микел Дамсгард, Кристиан Ньоргард, датчаните показаха класа и сега ще се изправят срещу отборът на Чехия. Италия също продължава напред след победа с 2-0 на Северна Ирландия. Головете бяха дело на Сандро Тонали и Мойс Кин, а следващия им съперник е Босна и Херцеговина. На последно място Полша направи обрат срещу Албания. С головете на Робърт Левандовски и Желински те си осигуриха матч срещу Швеция, които победиха Украйна с 3-1 след хетрик на Виктор Гюкерес. Първи анализ за днес е между Босна и Херцеговина и Италия. Домакините показаха, че не са за подценяване след победата над Уелс и според мен тук Италия ще изпитат сериозни трудности. Главен съдия на срещата е Клеман Тюрпен, който средно показва около 3 картона на матч. Предвид напрежението в този двубой, очаквам отново да видим доста санкции. Босна получава средно по около 3 картона на матч, докато италианците са по-дисциплинирани с около 1 картон средно. При корнерите Италия има предимство около 8 на матч срещу около 4 за Босна. Най-силно впечатление правят играчи като Един Джеко, Мойс Кин и Матео Ратеги. Следващия сблъсък е между Косово и Турция. Косово показаха характер и сега ще се борят за място на световното първенство. Атмосферата на техния стадион е изключително силна и това може да се създаде проблеми на Турция. Съдията на матч ще бъде Майкъл Оливър, който дава средно по около 3 картона на матч. И двата отбора играят твърдо и средно получават по около 2 картона. Турция е отбор, който печели доста корнери, около 7 на матч, а Косово допуска около 5, така че очаква много активност в това отношение. Ключови играчи за гостите са Кенан Йилдыз и Арда Гюлер, докато на Косово впечатление прави Фисник Аслани. Продължаваме с двубоя между Чехия и Дания. Това ще бъде изключително интересен и непредвидим сблъсък между два силни отбора. Главен съдия е Маурицио Мариани, който показва средно близо 5 картона на матч. Двата отбора обаче са сравнително дисциплинирани, така че очаквам балансирана ситуация. Дания изпълнява средно около 9 корнера на матч, но тук не очаквам толкова, тъй като Чехия допуска едва около 3. Чехите от своя страна изпълняват около 7 корнера, а Дания допуска около 4. Най-голямо впечатление за Чехия прави Патрик Шик с 5 гола, докато на Дания Росмас Хойлунд също има 5 попадения. И накрая сблъсъкът между Швеция и Полша. И двата отбора стигнаха до този матч след обрати в предишните си срещи, което показва характер. Съдията ще бъде Славко Винчич, който дава около 4 картона на матч. Швеция е малко по-агресивен отбор с около 2 картона средно, докато Полша получава около 1. И двата отбора създават положение от корнери, Швеция изпълнява около 5, а Полша около 6 на матч. Основната заплаха за шведите ще бъде Виктор Гюкерес, докато за Полша всички погледи ще бъдат насочени към Робърт Левандовски. И това беше всичко от днешните анализи. Напишете в коментарите какво мислите за мачовете и кои срещи ви изглеждат най-интересни. Ако видеото ви е било полезно, не забравяйте да го харесате. Абонирайте се за канала, за да не изпускате следващите анализи. Ако искате още съдържание, линк към Telegram групата ще намерите в коментарите. До скоро!